Ако заплатата този месец края си я получим, до 6 месеца, ако не сме я похарчили, тя изчезва от сметката. Парите ни вече няма да бъдат наши. В един момент те ще ми вземат спестяванията. И въпросът е сега как те да бъдат присвоени. Това ли искаме за България? Това ли искаме за собствените си доходи и спестявания? Наистина ли Европейският съюз ще ни конфискува спестяванията, както твърди евродепутатката от Възраждане Рада Лайкова? Краткият отговор е не. В свое участие в подкаста на Мартин Карбовски, тя каза, че в Европейския съюз се обсъжда да бъде поставен срок на годност на всички лични спестявания на хората. С други думи, ако не изхарчим парите в сметката си до 6 месеца, те ще ли да ни бъдат взети от Европейския съюз? Това не е вярно. Европейският съюз не предвижда да има достъп до спестяванията на хората. Това би било незаконно. Подобно действие противоречи на принципите на Европейския съюз, сред които е и правото на собственост. Няколко скорошни действия на Европейската комисия стоят в основата на твърденията на Рада Лайкова. Едното е представянето на така наречения съюз на спестяванията и инвестициите в края на март месец тази година. Това е инициатива, която цели да насърчи гражданите да инвестират доброволно в стратегически дейности на Европейския съюз, като зелената трансформация, технологичните иновации и отбраната. В гостуването си в YouTube канала на Мартин Карбовски, Рада Лайкова твърди, че има и още два механизма, чрез които Европейският съюз може да отнема нашите спестявания. Това били по нейни думи проектът за цифровото евро и така наречения план за въоръжаване на Европа. Нищо от това не е вярно. Цифровото евро е проект на Европейската централна банка за създаване на електронна форма на парите в брой, докато проектът за въоръжаване на Европа цели да мобилизира до 800 милиарда евро за инвестиции в отбраната. Повече по темата може да прочетете в текста на Виктория Спасова в сайта на FactCheck.bg.